Сина на Велики четвъртък е хубаво да се бори свети яйца, затова и Софийската света митрополия организира за шеста поредна година традиционното боядисване на великденски яйца. Има ли желаящи да боядисват в дъжда? Ще разберем сега от нашия колега Благовест Илиев. Благо, каква е атмосферата при теб? Здравейте, колеги! Както вие рано сутринта боядисахте именно първите великденски яйца в студиото, тук пристигат деца и ученици, за да направят същото. Сега ще отида тук при моите приятели. Кажете ни сега, деца, вие от кое училище сте и защо дойдохте днес да боядисвате яйца тук? Ами ние сме от 203-та профилирана езикова гимназия Свети Методи и сме вече тук за втора година, за да помагаме на децата да боядисват яйца и в игрите. Кажете ни сега и виждаме първите яйца са ви червени, каквато е традицията. Хайде сега заедно да боядисаме няколко яйца. Ами... Къде е червената ни боя? Знаете ли защо първото яйце, което се боядисва, е червено? Защото символизира кръвта, която Христос е пролял. Хайде сега да вземем, да боядисаме първите яйца. Ето тук е кошничката ви. Вие виждате, тук с учениците започна именно първото боядисване на яйцата. В момента пък по-малките загряват за голямото боядисване. 1000 яйца са предвидили да бъдат боядисани тук от Софийската митрополия. Инициативата е с благословението на временния наместник председател на Светия Синод и временен Софийски митрополит, негово високо преосвещенство, врачанския митрополит Григорий. Сега отново се връщаме тук при нашите приятели. Хайде да видим колко време е нужно на едно яйце, за да бъде добре боядисано. Ами, 2 минути. 2 минути, сега ние трябва да го изчакаме. Боядисахте ли иначе вкъщи яйцата? Ами, не още, в събота. В събота, добре. Кажете ни вие в навечерието на Възкресение Христово, какво е за вас именно този празник? Ами, изключително важен и светъл празник за България. Като цяло за всички християнски държави и наистина трябва да почитаме тези празници, защото те ни държат като нации, държат духа ни жив. Много ти благодаря. Дали е готово нашето червено яйце вече? Може ли да видим? Ето го първото ни червено яйце, специално за зрителите на България On Air. Каква е сега процедурата след като го изкарате? Ами да си направим кръщите на челото и да си направим буските румени. Хайде сега да видим на кого ще направим буските румени. Аз. Ето виждаме Ирана България On Air за червени бузи и кръст на челото на нашите приятели тук, които се включват в инициативата за боядисване на над 1000 яйца в центъра на София. Ние оставаме тук, за да проследим най-голямото боядисване на яйца в столицата, повече в новините в 13. Много ти благодарим. Благо за това включване. Очевидно има много желаещи, които искат да боядисват тези 1000 яйца. Ние започнахме и продължаваме традицията. Значи остават ни 90 и колко и 4 още да боядисаме. Мария, трябва да продължим тогава след ефира. Точно така.